Не. И се дръж. Сега ще дам на пак. Вътре има и сладка. Айде си го покажа. Не сам, тука. През едно бе, тати, бе, през едно бе. Той през едно ги не дава, ама питаш ли? Глава себе. Да, ма. Ще го вземе сега. Сега ще олееш. Капе отдолу в униката, внимавай. Абе. Опа. Какво става? Ставай горе. Мени се там. Мени се там. Ставай горе. Стоп. Стоп. Кръгом. Кръгом. Стоп. Кръгом. Ви притате. Стоп, казах, бе. Чакай, виж детенцето. Айде да се пързалиш. Сядай тук. Сядай тук. Айде, от. Тате е тук. Тате е тук. Ето го тате. Сядай, сядай да се пързукаш. Айде. Папча. Да? Айде, натизи на голяма. Не пипайте тете. Тизи на голяма ще пърза. Оп! Опа! Не може това да стане. Не може. Чакай! Сядай. Айде с бате. Леташ така. Папчо! Ми, хайде да. Той иска това. На голяма. Чакай да, мамо. Хайде, папчо, пускай се чак. Айде, давай. Какво правите сега вие? Ядете с фуника или ще се пързаляте? Всичко правилно. Хайде. Хайде, няма друго момент да се качва. Знай какво ще предпочете нашите деца. Пред пързалките. Сладолет. Фуник. Сега сме още на фуники. Не там. Там е голяма пързалка с тебе. Стой тук при мен. Стой тук. Батко ти виж какво прави. Това е пързалка и малки деца, не се стива като тебе. Супер време, мина и отвари. Супер време. Какво се казва? Тази пързалка не е за такива като тебе. Е, какво? Ти си голям? На онази отивайте. Ти си голям? Мама, но няма не се пуска толкова хлъзга. Надолното стъпалце първо. Така. Ето и тук има си. А нито от двете страни. Надолното стъпалце. Айде, учи сам. Надолното стъпалце, бе, момче. Мамо. Така.
Завтра може би префарбе. Абе, Христо, бе. Така ли ще го учиш да се качва по... На долното, Павчо. Оп. Хвани го. Христо, хвани го. Застани от другия край и гледай. Няма. Няма. Айде, ще се поръчам. Сега съм автор. Бате, така ли прави? Бате. Бате, не бабо. Бате. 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 Айди как. Не така. Качвай се. Качвай се. Дръжи се самичък. Качвай се. Къде си? Насо. Спокойно бе, тук сме. Стига мъничък бе, мамо. Вършиш глупости в момента. Само това ще кажа. Хайде, качвай се. Там. На другото стъпало се. Дръжи се здраво. Хвани се по тях. Хвани се от двете страни. Сметира всичките нагоре. Хайде, качвай се. Той така да е, така става също. Хайде, дръжи се здраво. Долу. Поразиш голям погледа през две. През едно. Бате, къде е бате? Аз мога през 5. Ти можеш и през 10. Докато не паднеш, се обелиш. Голям кеф. Защото мога да ги кача веднага в YouTube. Стоп! Валера, има сне. Не, там не. Ще падне там. Айде не продълката. Хайде, бачо! Айде да ги пуснеш с бати. Айде с бати на продълката. Бачо, хайде! Бачо! Ела тук!